Здравейте! Днес е понеделник, но ще ви върна няколко дни назад, за да споделя с вас една интересна информация. Всеки първи петък на октомври отбелязваме Световния ден на усмивката. Инициатор на този невероятен празник е американският график Харви Бел, известен със създаването на популярното усмихнато емотиконче, което всички обичаме и използваме в ежедневната си комуникация. Днес усмихнатото лице не е просто символ, който използваме в интернет. Той е един от най-популярните емотикони и символи на щастието и радостта в нашия живот. Усмивката може да бъде не само резултат от нашето щастие, но и инструмент, с който да привлечем повече щастие. Искрената усмивка изпраща силен сигнал, че хората могат да ви имат доверие и да разчитат на вас. Разбира се, тя е полезна за нас, усмивката ни прави щастливи и ни превръща в оптимисти, благодарение на ендорфините, а чрез тях стимулираме отделяне на хормона на щастието. Изследване на учените доказва, че усмивката укрепва имунната система. Тя помага на клетките да се обогатят с кислород и така кръвообращението да се стимулира и подобри. Според проучването, усмивката прави мозъкът ни по-гъвкав и подобрява паметта ни. Американецът Хорас Джаксън Браун е един от най-големите съвременни майстори на афоризми и житейски максими. Той преминава през много неудачи, преди да постигне триумфа на своите необикновени книги, оригинални колекции от практически съвети и мъдри сентенции за изкуството да се живее щастливо и достойно. Хорас Браун ни казва: «Животът е като огледало. Ако му се усмихнеш, ще ти отвърне със същото». Послушайте го. Преди 123 години на този ден е починал Найден Геров, български възрожденски писател, езиковед, фолклорист, общественик. Той е виден просветен дец и новатор като главен учител и основател на едни от първите класни училища в страната, тези в Копривщица и в Пловдив. Автор е на речник на българския език с тълкование на български и руски думи. И какъв по-подходящ повод да си припомним правилата в българския книжовен език? В предаването ни е време за рубриката «Грамотен е равно на кул». Един от проблемите на българския език е тъй нареченото променливо «я», или както го нарича граматиката, преглас на «ятова гласна». Тук, особено при изговор, наистина се допускат много грешки, защото говорите в българския език са разделени на източни и западни, именно заради този преглас на «ятова гласна». Затова в Западна България ще чувате бел, бела, бело, докато в Източна може да чуете бяли, голями и така нататък. Правилата за употребата на променливото я са много прости и точни. Пишем я и съответно произнасяме я, когато звукът е в ударена сричка или пред твърда сричка. Тоест, твърдите срички са тези срички, които съдържат звуковете А, О, У, Ъ. Едно от тези правила, или по-скоро едно от тези изисквания, ако се промени, започваме да пишем Е. Ако се промени ударението или ако следващата сричка е мека. А меки са сричките, които съдържат Е и И. При съществителните и прилагателните имена – вятър. Ято е под ударение, следващата сричка е твърда, но ветрове. Сричката е твърда, но ударението се премества. Затова пишем Е. Сняг, защото имаме ударение и съответно едносрична дума. В стария български език след това сняг е имало едно Ъ, което автоматично прави сричката твърда, но снегове. Да, сричката е твърда, но ударението се премества, затова пишем Е. Бряг, брегове и съответно голям, но големият
или големи, защото следващата сричка е мека. Да, ударението се запазва на въпросния гласен, но следващата сричка е мека. Това, което казахме, едно от изискванията, ако не е изпълнено, веднага започваме да пишем Е. Същото променливо Я се среща и при формите за миналите свършени и миналите несвършени деятелни причастия. Онези глаголни форми, които завършват на Л, Ла, Ло, Ли. Винаги в множествено число при тези форми пишем Е. Закъснял, закъсняла, закъсняло, но. Закъснелият, закъснели, закъснелите и така нататък. Видял, видяла и от този род. Друг звук, с който се допускат достатъчно често грешки, това е тъй нареченото непостоянно Ъ. Звук, който в някои форми на думите се появява, в други изчезва. И започваме А или Ъ. И тук правилото е много простичко. За да направим проверка, трябва да направим друга форма на думата. За женски род, за среден род или за множествено число. Ако съмнителният звук изчезва във формата, за която се чудим, пишем Ъ. Ето го. Жалък, но жалка. Ъ. Дошъл, дошли. Ъ. Излязъл, излезли. Ъ. Но. Давал, давала. Щом звукът се запазва, пишем А. Станал, станали, казал, казали. Правилото е без изключения. На днешния ден, 9 октомври, се отбелязва Деня на античната култура. Сред 10 антични символи, паметници на културата в България е и Одесос. Одесос е град, създаден през 6 век преди новата ера от милетски колонисти, близо до съществувалото от по-рано тракийско селище. Останките на големия античен град Одесос се намират под улиците и сградите на съвременна Варна. Извършените археологически разкопки разкриват останки от антични обществени сгради и съоръжения. В югоизточната част на града имало големи терми с площ от 7,5 декара, както и няколко по-малки бани, театър, гимназион и палестра за практикуване на спортни игри, както и храмове, множество работилници за изработка на керамика, бронз и други. След първи век, когато Одесос е завладян от римляните, той станал един от най-значителните черноморски градове с процъфтяваща култура и изкуство. От римския период са останали руините на огромни терми, които и днес могат да се видят близо до градския център на Варна. Късогледството или миопията е едно от най-честите заболявания при децата в училищна възраст. Какво представлява това заболяване? Какви са причините за неговото появяване? Каква е превенцията и лечението? По тези и други въпроси, свързани с късогледството в детска възраст, разговаряме с специалният ни гост в студиото, професор доктор Христина Групчева, управител на очна болница Варна и ръководител на катедрата по очни болести и зрителни науки към Медицинския университет Варна. Здравейте, професор Групчева. Здравейте. Добре дошла в студиото на единствената университетска телевизия Муви ТВ в предаването След първите 7. Благодаря много. За мен е изключително приятно и огромно удоволствие. Благодаря и за представянето, но трябва да ви кажа, че аз съм тук при вас единствено в качеството си на лекар. Човек, който 30 години се занимава с деца, с корекция на рефракционни аномалии, включително и миопия. Затова със сигурност ще бъдем много полезни през следващите 30 минути на нашите зрители, които в по-голямата си част са родители на деца и подрастващи. Професор Групчева, да започнем с това, какво представлява миопията при деца?
Първо бих искала да кажа, че миопията не е заболяване. Миопията в своите ниски диоптрии всъщност представлява една рефракционна аномалия. Това е една несъразмерна очна ябълка. Това означава, че при нормалното око, при което няма рефракционни аномалии, лъчите от безкрайността се пресичат точно в жълтото петно, централната точка, с която ние виждаме. При миопията, за съжаление, тези лъчи се пресичат пред тази точка, т.е. за това окото се нарича късогледо. Като за да променим това пресичане на лъчите, се налага да поставим отрицателни лещи. Така че на практика, ако става въпрос за една ниска миопия под 3 диоптъра, обичайно тази несъразмерност е много малка, защото става въпрос за 1 мм разлика в дължината, максимум 1 мм разлика в дължината на очната ябълка, което се приема за вариант на нормата. Миопията може да се превърне в патологично състояние и в заболяване и тогава вече можем да имаме повишен риск от съпътстващи заболявания, каквито са глаукомата, отлепването на ретината, дегенерацията на макулата. Ето защо нашите усилия са насочени към това, когато диагностицираме едно детенце с миопия, да успеем да задържим стойността на миопията в ниските диоптри, за да не създадем условия да се получи осложнение. Какви са симптомите на миопията и как ние като родители, като не специалисти в ежедневието, можем да установим наличието на късогледство при децата ни? Обикновено децата започват да се оплакват, че не виждат далечни обекти. Те могат и да не се оплачат, но родителят да забелязва, че те се приближават към телевизора, приближават се тогава, когато искат да видят нещо по-близко до него. Някои деца пресвиват очи, защото при пресвиването на очите се изолират периферните лъчи и се получава ефекта на стенопиична цепка. И това пресвиване на очите, за да видят далечен обект, е абсолютно сигурен признак, че при детето има някакъв проблем, който най-често наистина е късогледство или миопия. Така че тези два признака са може би основните, по които родителя може да се ориентира. По-големичките деца започват да казват, че не виждат. Тук е момента да кажа, че миопията не е задължително да бъде еднаква на двете очи. И по тази причина има много дечица, при които миопията не се проявява, защото те не са забелязали, че виждат нееднакво с двете си очи, че едното ученце вижда по-лошо. И аз съветвам родителите това нещо, независимо, че би трябвало да се проверява тогава, когато децата ги преглежда медицинската сестра в училище, да го проверяват и те, т.е. от време на време да проверяват дали детенцето вижда еднакво с двете очи или самото то казва, че с едното ученце вижда по-лошо. Кои са факторите, които благоприятстват или задълбочават миопията? Последната теория за миопията е така наречената теория за периферното дефокусиране. Теорията за периферното дефокусиране всъщност се състои в това, че очната ябълка не е идеална сфера и в резултат на това, че не е идеална сфера, в периферията тя е по-плоска, което означава, че когато поставим една минусова леща отпред, на практика в периферията лъчите вместо върху ретината се пречупват зад ретината. От това мозъка получава сигнал, че окото е далекогледо и изпраща медиатори, които да увеличат дължината на очната ябълка. И това е залегнало и в съвременните теории и възможности за контрол на растежа на миопията. Екип на предаването след първите 7 се срещна с специалист оптометрист в очна болница Варна, Стелиян Николов. Той ни разказа за видовете лещи, които се използват при деца с миопия и какво трябва да знаят децата и съответно родителите за тях. Предлагам да изгледаме заедно следващия материал, след което ще коментираме. Има два варианта, които могат да бъдат използвани в очната корекция при миопия. И това са мек вариант и твърди лещи. Твърдия вариант са ортокератологичните лещи. Ортокератологичните лещи са с малко по-различен метод на носене. Тези лещи се използват през нощния период, т.е. с тези лещи се спи. Лещите често биват сравнени с брекети за очи или спящи лещи ги наричат също така. Тези лещи оказват влияние, механично влияние върху роговицата
и по този начин я моделират така, че през будния период на пациента той да вижда ясно, без допълнителна корекция. Тези лещи се изписват след обстоен офталмологичен преглед, който се състои от няколко изследвания, които са апаратни изследвания, които изобразяват на карта самата роговица и се създава биологичен модел на роговицата. На база този биологичен модел се създават лещите, те са абсолютно индивидуализирани, т.е. се произвеждат за всеки пациент по индивидуално, като се дават параметрите на определения производител, за да могат да бъдат направени такива. Ефектът на тези лещи още след първата нощ, прекарана с тях, е буквално удивителен. Пациентите са много щастливи, ентусиазирани, тъй като на следващия ден без никаква корекция те виждат доста по-добре, отколкото са виждали преди това. Меките лещи са малко по-предпочитания вариант, тъй като много често биват сравнявани с капка вода. Тези контактни лещи се използват през будния период. Те се носят от сутрин до вечер. Меките контактни лещи са създадени от мек материал, който е силикон хидрогел, който е мек, дишащ материал. Почти не се усещат, когато са в окото. Разбира се, първата седмица имаме адаптация към тях, но това е съобразено с начин на носене през първата седмица, тъй като се носят постепенно първия ден 2 часа, след това 4, 6, 8. Нужно е мозъка на детето да свикне на пациента, да свикне с корекцията, тъй като се вижда по един начин с очила и по друг начин с лещи. Това е въпрос на лека адаптация, може би няколко дена, докато самия мозък се адаптира да гледа през тях, тъй като начинът на корекция е малко по-различен, защото с очилата имаме аберации, т.е. имаме изкривяване на образа в периферия, докато с контактната леща става цяла оптична система. Мозъка не е свикнал към тази оптична система и когато гледаме наляво и надясно, виждаме абсолютно ясно, докато когато сме с очила и местим погледа отляво надясно, виждаме аберации, а трябва да изместим главата, за да виждаме ясно. Това е момента на адаптация, но мозъка бързо се адаптира към качественото зрение и пациентите ни са много доволни след преминаването от очила към лещи. Имаме абсолютно положителни отзиви от родителите и от пациентите. Каква е поддръжката и какво трябва да знаят родителите, чието деца ще използват тези лещи? Имаме протокол, по който изпълняваме абсолютно всичко, т.е. запознаваме възможно на най-достижим език децата, как боравят с лещите, как се поддържат, как ги поставят, как ги свалят. Подготвяме също така и родителите, за да могат да бъдат подготвени във всяка една ситуация, която може да бъде създадена в процеса на носене на контактните лещи. В заключение бих искал да кажа, че контактните лещи не са нещо страшно. Контактните лещи са вид контактна оптична корекция, която е все по-наложителна при децата с миопия. Тази корекция позволява на пациента абсолютно дистанциране от очилата и абсолютна свобода на действие през целия период на носене на контактните лещи. Нека не забравяме, че спортът е едно от най-важните неща за израстването на индивида. И с този вид корекция пациента не бива лишен от никакви движения. Професор Групчева, от материала разбрахме какви са видовете лещи, които се прилагат с деца с късогледство. И тук следва логичния въпрос. Лечимо ли е това заболяване? Аз използвам отново масовия термин. Може ли да се постигне пълна корекция на зрението и да се свалят очилата или съответно лещите? Това, което искам да подчертая, е, че миопията може да не бъде заболяване, т.е. може да бъде рефракционна аномалия. Нашите усилия за контрол на миопията са да държим миопията в състоянието, в което тя е рефракционна аномалия, т.е. няма никакви органични промени в очната ябълка и няма рискове за развитието на други заболявания. Така че методите, които прилагаме за контрол на миопията, аз след малко ще се спра в детайли на всеки един от тях, са с цел да намалим растежа.
Съществува калкулатор на миопията, който може да покаже, ако едно дете в момента е на хикс години, примерно на 8, и има късогледство, примерно диоптър и половина, ако не се вземат мерки за контрол на миопията, какъв би бил диоптъра, когато това детенце стане на 16 и респективно на 18 годишна възраст. На базата на това, с мерките за контрол на миопията, ние се опитваме да намалим скоростта на растежа и обичайно повечето мерки намаляват скоростта на растежа с около 50%. Сега бих искала в детайли да спомена какви са тези въпросни мерки. Първата и най-елементарна мярка е използването на специални стъкла за контрол на миопията. Те са от най-скоро в нашата практика и по тази причина имаме най-малко доказателства за техният ефект. Принципно смятаме, че ефектът е около 40%, т.е. 40% снижаване на скоростта на миопията. А от тук следва и извода, който е свързан с отговора на вашия въпрос, че ние миопията не можем да я премахнем, не можем да я излекуваме, ние можем да я задържим в по-ниски граници. Следващото средство, което е доста удобно, защото родителя има пълен контрол върху него, са фармакологичните средства и по-специално определена концентрация на атропин. С атропин има изключително голям опит, защото бяха проведени преди повече от 10 години в азиатски държави, в Тайван, проучвания, които бяха наречени Атом 1 и 2. И всъщност с тези проучвания се доказа, че концентрацията от 0,01% е най-ефективна и има най-продължителен ефект. В момента все още се работи върху различни концентрации, но не се достига до концентрация над 0,05. Вече тези концентрации, които са по-високи, те са свързани с странични ефекти. Тази концентрация ние прилагаме при много деца. Аз имам деца, които вече са излезли от цикъла на контрол на миопията, защото са навършили 16 годишна възраст, като приложението на този разреден атропин става по определена схема и може да продължи между 2 и 4 години, може да се съчетае и с някои от другите средства. Тоест може да се съчетае с очила и респективно може да се съчетае с контактни лещи. Контактните лещи. От контактните лещи имаме два основни варианта. Меки контактни лещи, които се носят през деня, и газпроницаеми ортокератологични лещи, с които детето спи. Аз няма да се спирам много на вторият вариант, защото за мен спането с контактни лещи в детска възраст не е добра идея. За съжаление се налага да проследява много такива деца в момента, защото в Украйна това е един изключително популярен метод и тези дечица, които в момента живеят в Украйна, аз няма как да им прекъсна мярката за контрол на миопия и да я заменя с нещо друго. Продължаваме да ги следим, продължаваме да менажираме всичко това, което е заложено в тяхната мярка за контрол на миопия. По отношение на меките контактни лещи, те са измислени от Джон Филис, който аз имам удоволствието да познавам лично и да съм работила с него в Нова Зеландия, като там идеята е в периферията на лещата да има един пръстен, който да бъде плюсов. Тоест, ако лещата е минус 4 диоптера, в периферията тя е минус 2. Това преодолява това периферно дефокусиране и намалява стимула за растеж. Тези лещи могат да се използват off-label, т.е. може да се използва една прогресивна леща с далечен дизайн за целта на контрол на миопията или да се използват лещите, които съществуват на нашия пазар, които са посветени само и единствено на контрол на миопията. Но в техния дизайн няма особено големи разлики, т.е. на практика там избираме дали лещата ще бъде месечна или ще бъде еднодневна и респективно се нагаждаме към ситуацията. От клипа на оптометрист Николов видяхме, че дечицата изключително лесно се адаптират както към режима на носене на контактни лещи, така и към тяхното обслужване. Парадоксално е, но ние имаме деца на 5 годишна възраст, които успяват да се справят прекрасно с контактните си лещи. И тук може би искам да направя една вметка, в която да кажа, че децата са дори по-отговорни по отношение на контактните лещи, защото там има и по-добра спойка в отношението с родителя, отколкото тинейджерите, но така или иначе контрола на миопията се осъществява
почти универсално в детска възраст, защото след 12 годишна възраст обичайно мерките за контрола на миопията вече имат малко по-слаб ефект. Тоест, нещата са зависими от възрастта на детето, нещата са зависими от етапа, на който успеем да диагностицираме късогледството, защото ние имаме деца, които диагностицираме късогледство на едното око 4, на другото око 6 диоптера, което естествено налага комбинация от мерки, защото това вече е сериозен диоптер, който трябва максимално да забавим неговия растеж, т.е. да осъществим максимален контрол на миопията. И може би последното нещо, което искам да кажа, е свързано с рефрактивната хирургия. Рефрактивната хирургия, за разлика от повечето хирургически процедури в офталмологията, не е лечебна. Тоест, рефрактивната хирургия на практика е една корекция, при която диоптъра се пренася най-често върху роговицата, но можем да използваме и вътреочни контактни лещи, можем да направим чиста екстракция на лещата и ред други такива мероприятия, които са свързани и са обединени в групата на рефрактивните мерки. Рефрактивната хирургия, ако късогледството е примерно 12 диоптъра, по никакъв начин не променя болестта миопия. Рефрактивната хирургия просто позволява на пациента да бъде свободен от ангажимент към контактни лещи и очила. Но тези пациенти, които имат високостепенна миопия, трябва да бъдат следени регулярно и трябва да бъдат търсени признаци на заболявания, за които има риск тогава, когато имаме високостепенна миопия. Прилага ли се при деца този хирургичен метод? Рефрактивна хирургия при деца не се прилага съвсем логично. Аз принципно много обичам контактните лещи и когато се опитам да убедя някой, че трябва да пробва с контактни лещи, му казвам, че контактната леща е една проба, която на практика не носи риск и струва изключително малко пари, за да пробва човек. Освен това, той може да пробва 3, 4, 5 пъти, докато бъде намерено подходящото за него средство. Рефрактивната хирургия се прави едномоментно, поемайки известен риск, който при различните пациенти естествено е различен, но хирургия без риск не може да се предложи. Но всъщност причината, поради която не се оперира при деца, при деца очакваме растеж на миопията. И ако ние направим операция, след това този растеж ще продължи и на практика тази операция се обезмисля. Освен това, не на последно място, детската роговица е много деликатна и тя е склонна да образува различни цикатрикси, т.е. белези, което е последното нещо, което искаме при една рефрактивна хирургия. Така че отговорът е категорично не, пациентът трябва да е пълнолетен. Другата причина пациентът да е пълнолетен е, разбира се, информираното решение. Няма как родителя да вземе решение за елективна процедура от името на детето, защото рефрактивната хирургия е една елективна процедура. Професор Групчева, освен носенето на лещи и очила, е важно безспорно тяхното качество, изработка и доколко те са изготвени индивидуално и прецизно за конкретния пациент. Наш екип се срещна с Цветелина Михова, която е преподавател в учебен сектор медицински оптик към Медицински колеж Варна. В следващия материал тя ще ни разкаже за спецификата при изработката на лещи и какво е важно да се знае за тях. През последните няколко години бяха направени редица проучвания, както от сериозни организации и учени, така и от неправителствени организации, които се занимават точно с менеджмента на миопията и за факторите, които отключват нейната прогресия. Установи се, че прилаганата с години наред хипокорекция, т.е. недостатъчно коригиране на миопията, отключва редица фактори, които способстват нейната прогресия. Именно за това винаги трябва да се прилага оптималната корекция, необходима за дадения пациент. До момента корекцията на миопията се извършваше с лещи, които бяха само за корекция на тази миопия, която всъщност предизвиква пречупване на лъчите през лещата в централната част на
ретината, а именно макулата. Но доста голяма част от тези лъчи се пречупени в периферната зона на окото и те се пречупват зад ретината. Именно това е отключващия фактор, който способства за увеличаване на големината на очната ябълка в стремежа тя да пречупва лъчите върху ретината. Затова трябва да се използват такива специализирани лещи, които освен, че коригират миопията и да пречупват лъчите по-добре върху самата ретина, а не стандартните такива. За целта в последните години се разработиха лещи, които не са стандартни само за корекция на миопията, а именно такива, които осигуряват този миопичен дефокус, необходим при така начална и прогресираща миопия. Именно за това те се произвеждат и в два варианта. Единият е стандартният еднофокусен вариант, който е с активна зона от 10 мм, обграден от около 300 мини-лещички, разположени в концентрични кръгове. Функцията на тази леща е, че в централната част тя коригира правилно късогледството, събира лъчите, дава ясно зрение, а в периферията осигурява необходимия миопичен дефокус, който всъщност така спира този растеж на самата очна ябълка в стремежа си да фокусира лъчите върху ретината. Вторият дизайн е стандартен прогресивен дизайн, който е с централна зона от 16 мм, обграден от периферна дефокус зона с прогресия, достигаща до 2,5 диоптера. Ето това са спецификите на стъклата, но разбира се, те трябва да бъдат позиционирани по правилен начин и в рамката, за да има функционалност на тези стъкла. Изискванията към рамките чисто технологично е височината им да е около 30 мм, а позиционирането на зеницата да става на 10 мм от горния ръб на рамката. Самото монтиране на лещите става посредством междузеничната дистанция на пациента за далеч и височината на зеницата в рамката. Така, ангажимент на родителите е да следят тази рамка как стои на лицето на детето и в процеса на носене при установяване на някакъв вид така несъответствия, да посетят своят водещ оптик или оптометрист, които могат да се погрижат за правилната позиция на рамката върху лицето на детето, за да е функционално правилна тази конструкция. Разбира се, необходими са и провеждане на всеки 6 месеца профилактични прегледи и установяването на правилния необходим диоптър. Ако се установи, че има разлика в рамките на половин диоптър сферичен еквивалент, лещите трябва веднага да бъдат подменени с необходимата нова корекция. Професор Групчева, да продължим нашия разговор с начините за превенция на миопията. Какви са те? Превенцията на миопията е нещо много важно и има много епидемиологични проучвания, основно в Азия, защото в Азия децата на 7 годишна възраст в 90% имат миопия. Това, разбира се, се дължи на генетични фактори, на фактори на околната среда, на фактори свързани с социални особености на начина на живот, на начина на хранене. Така че мерките за превенция на миопията са свързани с хигиена. На първо място бих искала да кажа, че е доказано, че децата, които прекарват повече от 2 часа на открито, имат протективен фактор по отношение на развитие на миопията. Тоест скоростта на развитие на миопията и нарастването на миопията при тези деца е значително понижена. Така че аз винаги съветвам родителите на моите пациенти да намерят вариант децата им да прекарат времено открито, на светло, като се смята, че ултравиолетовата светлина също има позитивен ефект. Значи ултравиолетовата светлина в нашата катедра има много интензивен ресърч, научно-изследователска дейност по отношение на негативните ефекти на ултравиолетовата светлина, но ултравиолетовата светлина и витамин D по-специално имат отношение към намаляването на скоростта на растеж на миопията и затова има много сериозни научни доказателства.
Второто нещо, което е важно, е спортуването, защото много често се казва, откриха на моето дете миопия, то трябва да спре да спортува. Не, това не е вярно. Причината това да не е вярно е първо медиаторите, които се отделят по време на интензивна спортна активност, и второто нещо, което е кръвоснабдяването и подобряването на кръвоснабдяването на главата по време на интензивна спортна активност, което също има отношение към целия този процес. Разбира се, храненето също има важно значение. Аз лично съм против хранителните добавки в детската възраст, защото смятам, че децата трябва да се научат да се хранят рационално, и даването на хранителни добавки на моята възраст или на по-възрастни пациенти е логично, но даването на хранителни добавки на малко дете е алогично, защото то трябва да изгради хранителни навици. Естествено, тук трябва да изключим консервираните храни, замразените храни по възможност, да се балансират белтъци, въглехидрати и мазнини в диетата на детето с необходимите микроелементи и витамини. И ако родителите не могат да се справят с оформянето на своята диета, имам предвид диетата на своето дете, те, разбира се, биха могли да се обърнат към диетолог. Значение имат и плодовете и зеленчуците, които децата не винаги обичат, особено в суров вид, но това е нещо, което трябва да се изгради в този период от живота на детето, и родителите трябва да намерят вариант това да се стимулира. И не на последно място е, разбира се, организацията на работното място. Днешните деца са свикнали да прекарват голяма част от времето си на видеодисплей, но не на какъв видеодисплей, а на телефона, защото той стои в тяхната чанта, той стои в техния джоб. Принципно, колкото по-малки са изображенията, толкова по-голямо е акумулативното напрежение, и това е също стимул за растеж на късогледството. Ето защо моята препоръка е, децата няма как да бъдат изолирани от дигиталните устройства. Но колкото може повече тези дигитални устройства да бъдат с подходящ по-голям размер, най-добре да бъде настолен компютър или лаптоп, в крайен случай таблет, но мобилният телефон да бъде използван по предназначението си като телефон, а не като устройство, върху което детето да си пише домашното, защото много често се случва и това. Защото, отново подчертавам, това води до едно допълнително акумулативно напрежение, което също е фактор, и то доказан фактор, за прогресията на късогледството. Професор Групчева, има ли национални или общински програми за превенция на миопията? Аз съм особено горда, че община Варна от много години се занимава с детско здравеопазване, и очна болница Варна участва от повече от 10 години в тяхната общинска програма. Като в тази общинска програма идеята е да се посещават училища, които са по-изолирани, в които има деца, които наистина не са посетили очен лекар. Тези деца да бъдат преглеждани, да бъде установена тяхната зрителна острота, евентуално някакви други зрителни нарушения, и дечицата, при които се установи, че има проблем, да бъдат поканени отново на безплатен преглед, който осигурява община Варна, вече в лечебното заведение, където ние имаме апаратура за измерване на дължината на очната ябълка, за определяне на рефракцията. И това ние го правим всяка година. Обичайно обхващаме между 300 и 400 деца, в зависимост от годината, което е една изключително добра инициатива. Доколкото знам, има и такива изолирани програми в други общини. Национална програма по миопия няма, но отново за наша гордост мога да кажа, че ние в момента в катедрата имаме две дисертации, които са посветени на контрола на миопията. Много често след защитата на подобни трудове се сезират органите на Министерството на здравеопазването, други органи, които могат да вземат някакви мерки, и всъщност в резултат на това се създават различни национални програми, така че за нас ще бъде удоволствие, ако можем да инициираме нещо такова, защото това е изключително важно за здравето на децата. Децата не са просто малки възрастни, при тях се формира понякога патология, която, ако успеем да я предотвратим в детска възраст, тя наистина ще доведе до едно по-добро качество на живот, защото на тях им предстои един дълъг живот, в който, ако те бъдат дори с един диоптър по-малко късогледи, ще имат по-добро качество и ще могат да се реализират по-добре и да изпълняват своите социални функции много по-добре.
Благодаря ви, професор Групчева, за този изчерпателен и полезен разговор по отношение на миопията при деца и подрастващи. И аз благодаря за поканата и се надявам да продължавате да работите за детското здраве, не само очно. Уважаеми зрители, с това приключва днешният епизод на предаването След първите седем. Останете с програмата на Movie TV.